последните месеци, защото тук смърфовете спечелиха две последователни купи на страната. Тази серия приключи, защото по-рано през тази година Локо отпадна сериозен опит в Италия футболист. Георги Русев. Добра динамика в разиграването в червено. Ще последва ли центриране? Да, той е за Дамянов. То остава за Русев. Много важно спасяване на Нилко Пиргов. Позиция. Русев центрира. Ивайло Чочев има засада. Макар че Ивайло Чочев вкара топката в вратата на съперника. Явно е бил в нередовна позиция. Всеки момент ще проверим това. Да. От тук погледнато Чочев разиграват смърфвате 2 на 1. Заречиха този корен от историята. Сега подаване. Умее да стреля, след като преди това подаде. Димитър Илиев за Бирсен Карагарен. Второто докосване ще бъде удара на Карагарен. Прекрасна намеса. А това е пети корнер в добоя, но стичните положения са много и при това пада попадение. ЦСКА 1948 е напред с попадение на Ивайло Чочев. Негов гол бе отменен през първата част. Сега, разбира се, абсолютно редовно изпълнението на бившия футболиста на Палермо. 55-та минута, ЦСКА 1948 гледа към топ 6, към топ 5 дори в класи. Николаев. Много добре с Димитър Илиев, той овладява на гърди. Димитър Илиев пада на тревата и това е дуспа. Дали обаче не игра с топката Симеон Петров? Много дискусионно решение в 76-та минута, но тук отново може да бъде определено, че играе с прекомерна агресия Симеон Петров. Единият капитан стреля, другия не успява да спаси, защото топката се удрива в гредата. Пропусната туспа от Димитър Илиев. Мисля се, че това на фона на някои други пропуски от капитана на Локо Поди в последните седмици е най-сериозният му такъв. Чак такава важност за Локомотив Поди в топ. Победата от изключителна стойност за домакините и за тази цел Даниел Румов прави феноменално спасяване в 90-та минута на матча. Страхотен удар от Георги Минчев, който изглежда